рутинг протокола и как още от самото начало на интернет има проблеми с самата сигурност. Така че Атанас ще ни разкаже решения за този проблем. Добре, благодаря, че сте тук и се надявам, че наистина вълнува този проблем, тъй като той е сериозен. Защо трябва да всъщност да не интересува сигурността на BGP протокола? Това е всъщност протокола, който управлява интернет в момента. Чрез него се разменят различните префикси между доставчиците и съответно, ако нещо бъде афектирано, примерно, или примерно пиринг между два рутера или пък префикси, които бъдат анонсирани грешно, това може да бъде и да има много голям ефект, който е видим абсолютно от всички. Нали? В 2001 година имах един такъв случай, в който просто си тюнвах BGP-то, едитвах си префикс листите, исках да си общо взето да се тюна двата доставчика и така след леки тестове, нали, всичко се получи както е добре и нали, както го исках, но в един момент там след 2-3 дена получих имейл. Нали. И университета от Орегон се интересуваше какво се е случило с моят префикс, който изведнъж се е появил и после е изчезнал. И в един момент казах, опа, тук ме наблюдават. Тоест, всичко, което се случва нали, там, всичко, което правите, когато сте свързани към интернет и сапирвате с останалите доставчици, е видимо за всички. И ако нещо се случи там, нали, примерно на вас ви се прекъсне връзката към доставчика и всичките префикси отново се нали, анонсират или уидролнат от текущия доставчик и отидат към другия, това е флуктуация. Всички започват да си рекалкулират BGP таблиците и така нататък. Тоест, това е проблем. Освен това, какво значи в крайна сметка, каква е целта на хората, които пък се интересуват от това да видят нашия трафик или как могат да го направят. Както вие, примерно, можете да си го направите в LAN-а, същото нещо може да се случи в интернет, от място, където абсолютно не очаквате. И затова тук съм ви събрал няколко такива примери. Последния, който беше буквално това лято. Един партньор на Verizon си тестваше новия BGP Optimizer на Noxion и съответно нещата не се случиха както те очакваха и съответно те оригинираха над 300 префикса на автономни системи, които всъщност те нямат право да оригинират. Естествено, за тези автономни системи, сред които беше и Cloudflare, това беше абсолютен даунтайм, тъй като трафика в този момент се рерутваше съответно към Verizon и партньора беше DQA, нещо от сорта, и съответно там се дропеше. Нищо весело за тези автономни системи, 2 часа даунтайм. 2018 година Google пък бяха афектирани от нещо подобно. China Telecom, през China Telecom един техен субдоставчик прави такъв лик и съответно всичките Google услуги бяха off за повече от 3 часа. По-забавното е този третия с Amazon. Може би ще ви хареса повече. Тук какво направиха юнаците от Инет? Те анонсират по-специфични префикси от този на Амазон. Това е префикса на Амазон, където им се намират DNS сървърите, авторизираните сървъри и съответно целият трафик за DNS-ите отиваше към тях. И което беше по-интересно, че всички тия DNS сървъри отговаряха само за този домен. myetherwallet.com. Тоест, тия хора са се интересували от вашия портфел. И съответно, как да ви вземат паролите, сертификатите и така нататък. И най-вероятно са успели. Нали? Като този хайджак е трябвало някъде към 4-5 часа. Нали? Събрали са достатъчно според мен.
Така, другото, което е даже още по-епик, е в 2017 година. Google изпускат, правят лик, може би заради дебели пръсти, нямам идея какво е, някаква грешка, при което изтичат повече от 130 000 префикса и спират цели интернет в Япония за 24 часа. Нали, това представете си Япония, а представете си в България за 24 часа да няма интернет. Какво се случи? Това би ли ви харесало, не? Да, общото ще навърнат назад много в каменната ера. Така. Сега може би трябва да започнем и да ви разкажем за по-скоро за basic защитата и основната защита на BGP сесиите. Разбира се, от неоторизиран достъп, от това някой да не може да се пирни с нас. Разбира се, това е автентикация с MD-хеш. MD5, нали, хеш, да авторизираме кой може и кой не може да се пирне с нас. Разбира се, това до какво води? Това води до факта, че пирите започват да обработват такива MD5 хешове. И да, окей, няма да може да се пирне, да, няма да мога да ви спра, примерно, да ви дисконект на TCP сесията. BGP-то, между другото, ползва за транспорт TCP. Но това сигурно го знаете, нали? Окей. И в началото, още там 2003-2004 година, повечето от вендорите имаха такова vulnerability в TCP-то, съответно, което позволяваше, нали, да се прекъсне връзката на пиринга, TCP връзката между два доставчика, така да се каже. Сега, разбира се, това беше само радостта с MD5 хеша, беше много временно, тъй като се появиха хора, които започнаха да изпращат към пирите голямо количество трафик към IP-то на потенциалния пир с MD5 хешове. И естествено, те MD5 хешове се обработват в процесора на съвременните рутери или пък в централния процесор на софтуерните рутери, което води до краш на целия бокс или пък рестартиране и така нататък, което не е много добър резултат. И тук хората излязаха с един така наречения хак или BGP TTL Security Hack или BTSL BGP. Каква му е идеята на този хак? Тъй като вие, примерно, може да сте примерно атакер, ако е някъде много далече от вас, примерно 5-6 хопа, и вие може да си тагнете пакетите с пира с примерно TTL 255 и да кажете какъв TTL акцептвате вие. И в случая вие акцептвате само един хоп. Тоест, пиера ви може да се намира само един хоп от вас. В случая, както съм го дал в презентацията, 254. Тоест, представете си го, ако примерно атакера е на 3-4 хопа, рутерите по пътя, те ще декрементват TTL-а. Ако този пакет дойде в рутера с TTL примерно 252, рутерът ще каже: "О, въобще не ме интересува какъв хеш имате тук, нали? Аз въобще няма да го верифицирам." И просто ще го дропне. И по този начин вие ще можете да сте сигурни, че въпреки че сте пуснали MD5 хеш автентикацията, нали, никой няма да може да ви дедосни рутера. Така, друго, което може да използвате, за да защитите вашите BGP пиринги, е да използвате примерно адреси от този рендж 169.254. Те са така наречените автоматични адреси. Те не могат да бъдат достъпнати, те не са рутабъл в интернет. Т.е. ако някой тръгне да ги фузи, просто никъде няма да стигне, освен до първия си gateway, нали, и that's it. Това е. Разбира се, това нещо обаче, за да може да се използва, нали, в IBGP вече връзките навътре към вашите пиери, които са ви вътре в автономната система, трябва да сетнете next hop-а, иначе няма да работи. Някои интернет провайдери, които са вече по-адванст, те ползват отделни VRF-и и си крият тия пиринги в отделни VRF-и, така че да не може, нали, трафик отвънка да стигне до точно тия пиринги и така нататък. Как се случва кражбата на маршрути? Много лесно, елементарно. Ако имаме, примерно, два префикса, които са с една и съща дължина,
ние просто може да анонсираме от тази автономна система, която е много по-добре свързана спрямо останалите две, нали, същия префикс и съответно този рутер ще избере като best път пътя, който получаваме през тази автономна система. И съответно трафика ще започне да стига до нас. Ако с по-специфичен префикс, когато не сме толкова добре разположени, хоповете общо взето са едни и същи, в този случай може да използваме по-специфичен префикс. В този случай, в този рутер, тук ще имаме две ентрите, едното е за слеж 23, а другото за слеж 24. Естествено, когато трафика, нали, тръгне от IP, което е в тази мрежа, нали, се появи или искаме да го форвърднем, той ще използва неправилния път към нашия юнак, който какво ще прави с него? Ми ще го снифи, може да го дропи, може да прави каквото си иска с него, общо взето без никакъв проблем. И общо взето това е много сериозен проблем, още от, както казахме, още от самото съществуване на интердомейн рутинга. И това кой и как, какво може да анонсира. Първоначално Яна започват, то е много смешно, започват да издават едни такива letter of authorization, и което ви го изпращат на вас. И вътре какво има? Ами, то е просто едно писмо и вътре пише, вие сте авторизирани от Яна да нали, от тая автономна система да анонсирате този префикс. Нали, то каква работа ни върши? Никаква. И те почват да си чешат главите, нали, какво да измислят, и идват, им идва на ум да използват някакъв дейтабейс, така начин Whois дейтабейс. И те карат всичките лирове и съответно лировете да си го попълват това нещо в зависимост от, нали, за кой клиент е дадената мрежа и всеки да може да го провери. И както виждаме тук, тук съм набрал една проверка за DIRBG някакъв адрес и съответно ние може да получим информация за техническото лице, което отговаря. И това беше там 2001-2003 година, беше такъв готин метод да се свържиш и да си оправиш проблема, ако някой те фуди, някой ти оригинира грешно мрежата и така нататък. Ето тук даже може да му видите телефона на човека, ама не му звънете сега. Може да още да спи. И съответно, ако искате, примерно, да видите какви обекти или какви мрежи може да оригинира дадената автономна система с помощта на тази команда, тук те са доста специално за DIRBG, просто нямаше как да се побират и да ги видите, но това ви дава информация, нали, общо взето, това ли са хората, това ли са правилните хора, които оригинират или не са правилните хора. Да, има, това пак не е много гъвкаво и не е готино, въпреки и тогава, нали, Рировете и Яна решават, че може би е готино, тъй като имат тази база данни, да направят нещо по-автоматизирано, така че цялата информация, която е вътре, да може да се ползва за генериране на access листи, префикс листи и ASPAT листи, с които автоматично провайдерите да си филтрират трафика, в зависимост от това какво могат и какво не могат да оригинират. И бяха създали така наречен RPSL, Routing Policy Specification Language, като в тях всеки един, нали, как се случва това нещо, всеки един лир или пък всеки един клиент, който има достъп до лир портала, влиза и си описва съответните, нали, мрежи, какво импортва, от коя автономна система, какво получава, какво може да изпраща и така нататък. И на базата на това хората си билдваха, нали, съответно аксес листите. В момента има много още такива. Даже има един проект, който се казва RRD. Нали, като цяло в RIPE и останалите апник и така нататък, тези бази данни в момента са леко запуснати, има много грешна информация и да кажем, че, честно казано, много малък процент все още ги използват, въпреки че с този проект RRD целта му е общо да съживи идеята
И те какво правят? Изчистват ги всичките stale entry-та, които са вътре в базата данни, примерно на RIPE, агрегират я, общо взето подреждат я и ви го дават това нещо да го ползвате. В смисъл това може да се инсталира, да си го инсталирате на някакъв Linux, на някакъв сървър, в Docker, примерно, или нещо от сорта и съответно, когато, примерно, ако имате примерно такива скриптове, които могат да се конектват към него, да даунлоудвате каквото ви трябва и да билдвате всички тези неща автоматично, което си е готино, нали? Много хора го ползваха, но той си има и такива drawbacks. Примерно, аз имам един такъв случай, в който имахме един сателитен провайдер, сателит медиа сервис с London, и в един ден, както си работиш всичко нормално, всичко ни спря. И се обадихме там да разберем какво се случва. Те абсолютно изчезнаха за целия свят. Абсолютно бяха се изолирали. И това, което ни отговориха, беше много смешно. Един от техния, така да се каже, административен став бил на поредния RIPE тренинг и те там обяснили всъщност как се едитва този RPLS language. И той решил така да каже, да организира леко нещата. И така ги организирал, че и си отрива цялата автономна система от целия свят. Естествено, тези скриптови, които се логват, нали, в този ER database, вече те не могат да се логнат, да ги вземат и наново да ги налеят в рутерите. Те бяха изолирани изцяло от външния свят. О, много свежо. Трябваха им 2 дена, за да го възстановят това цялото нещо. От тогава много хора, според мен, се отказаха, нали, от цялата идея да го ползват като филтри. Но този тул си е много готин и може да ви спести много време, така да се каже, като той може да генерира както в Cisco формат, така и в Juniper формат филтри от всякакъв сорт. Дефолтният Cisco, дали има Juniper? Да, ако искате да ви го генерира в Juniper формат, тук просто трябва да добавите едно J голямо и вече всичките ви префикс листи ще бъдат в Juniper формат. Така, и в крайна сметка всичките интернет регистри решават, че това, нали, не може да продължава така и трябва да има някакъв по-сигурен начин да се решава този проблем, кой какво може да анонсира. И затова те решават, нали, да създадат така наречения BGP Origin Validation, т.е. това е криптографски метод, с помощта на който ние може да валидираме дали даден префикс може да бъде анонсиран от дадената автономна система, дали тя може да бъде неговия origin. Разбира се, това не е панацея. Това може да реши проблем от сорта на този, който имаха YouTube с пакистанския телеком. Пакистанския телеком в един момент правителството решава, че трябва да изфилтрират YouTube, за да не го гледат, защото обиждал там нещо ти. И вдигат IP-тата, нали, целия рендж от IP-та на YouTube и ги анонсират, но в един момент някой обърква някаква префикс листа и съответно ликват към интернет, към останалите доставчици. И естествено, целият трафик отива там и се блякалва. Това няма да реши проблеми от типа, при който някои от атакуващите хора използват манипулация на пласт пътя. Тоест, това ви защитава само когато искаме да сме сигурни, че дадения префикс е анонсиран или може да бъде оригиниран от дадена автономна система. Ако някой по пътя реши просто да промени BGP пътя, нали, и да си сложи собствената автономна система вътре в този път, това, примерно, с Bird става много лесно и с останалите, примерно с Cisco, iOS, Juniper, няма никакви грижи. Може да са припенни вътре и така нататък и пак да редиректни трафика към себе си. Нали, Origin Validation няма да ви помогне, но пък това е, как се казва, един камък в основата, нали, който трябва да бъде надграден. Как се деплойва RPKI при доставчиците? Имаме един глобален RPKI кеш, който е в Яна. И той играе ролята на Trust Anchor и съответно кешове по различните рирове, които от своя страна
комуникират с ISP-тата и така нататък. Тук не се виждат много добре линиите. Тук е една малко по-добра диаграма. Значи представете си, че това е редистрибутирано RPK хранилище, примерно RIPE или YANA или който да било друг. При вас вие може да си инсталирате друг RPK кеш, в случая ще го наричаме валидатор, който вече си комуникира директно с рутера. Самия рутер той изтегля с помощта на специален RPK RTR протокол базата данни с raw object-ите и започва да си я прави в такъв формат, какъвто да е удобен, за да може да бъде сравнен с съдържанието на BGP таблицата. Като ако примерно там какво може да се случи, когато започне да се проверява, ако примерно в RPK базата данни имаме запис, който съвпада с този BGP в BGP таблицата, този рекорд се води за валиден, а ако нямаме, този е unknown статуса, а ако вече от различна автономна система, нали, един и същи префикс, но автономна система, която го оригинира е различна, тогава записа, който се получава е invalid. Така, ето тук съм извадил от рутинг таблицата нещо подобно. Този префикс може да бъде оригиниран от въпросната... Всъщност би трябвало да е оригиниран съвсем различна автономна система, а тук е оригиниран от 300 и съответно RPK state е invalid. В този случай този префикс принадлежи на тази автономна система 3303 и съответно RPK state е valid. Така. Това, което се случва, в смисъл, тези пътища просто се тагват. Рутера сам по себе си не решава какво ще се случи с тях. Той не ги дропи и не прави нищо с него. По-късно ще ви покажа полисите какво можете да направите с тях, в зависимост от това какво решавате да правите. Дали ще ги дропите, дали ще им сложите различен local preference, така че да не бъдат избрани за best път и така нататък. Като за да може, примерно, ако имате каква е идеята тук на комуникацията с няколко рутера, на всеки един кеш, т.е. представете си, вие си имате един RPK валидатор и към него може да свържете няколко рутера и съответно различните рутери във вашата автономна система могат да ползват няколко такива валидатори. Идеята е, ако падне един от тях, да можете да ползвате съответно и да издърпате raw рекордите от другия. В противен случай какво се случва? Има някакъв тайм-аут, в който те все още са валидни тези raw записи и след това всичките ви рекорди, валидни и невалидни, стават валидни в крайна сметка. И това не е добре. Ето тук съм го нарисувал. Като цялата тази валидация се извършва на входа на автономната система. При нас ние получаваме от пиерите различни invalid или valid пътища. И съответно, когато ние ги получаваме, съответните рутери ги тагват. Така, какво е minimal raw и какво е loose raw? Сега, minimal raw е такъв raw запис, който тотално съвпада с това, което имаме в BGP таблицата. По принцип той се препоръчва, когато се дефинирате, примерно от RAI портала, да използвате точно такъв рекорд, какъвто ще анонсирате. В противен случай, ако използвате другия loose рекорд, който ви покрива повече префикси, рискувате, нали, да дадете възможност на някой да анонсира в този рейндж префикс и той да бъде валид. Затова препоръката на всички е да използвате само minimal raw. Как се конфигурира
RPK сервера, към който искате да се свързвате и да комуникирате, да получавате raw рекорди. Една команда, общо взето в Cisco, Router, BGP, автономна система, съответно IP-то и порта. По този начин се конфигурира в Junos-а, по подобен начин. Това е за бърт. Нищо сложно, супер елементарно. Така, тук вече са полиситата, които ние вече ще решим какво ще правим с пътищата, които са валидни, невалидни и така нататък. В случая, тук тези пътища, които са маркирани като invalid, ние им слагаме най-нисък local preference. Съответно, тези, които са not found или unknown state, те ще бъдат с local preference 100, а те, които са valid, ще бъдат с най-висок local preference. Тоест, те имат най-голям шанс да влязат в рутинг таблицата. По същия начин, същия неща може да правите и с Junos. Това е policy за Junos. По подобен начин за бърда. Съответно, тук може да включите, нали, не само raw invalid, ами raw valid и така нататък. И съответно да извършите някакви действия с тях. Така, какви валидатори може да използвате? Повечето валидатори са open source. Този, който ползвам аз, е на NLNet Labs, Routinator се казва. Написан е на Rust за около 6 седмици и е много прост за употреба. Общо взето пристига by default с всичките trace entry на риловете. И общо взето инсталацията му заедно с конфигурацията ви отнема съвсем малко време, 20-30 минути. Другия на Dragon Search Validator, RIPE NCC Validator, той е доста тежичък, поне за мен. И съответно, наскоро Cloudflare си пуснаха OctoRPK Validator. Как се инсталира рутинатора? Това, което иска той, е кръл. Защото си тъгли апдейтите, някои от апдейтите с помощта на кръл. Също така, по-скоро, главният тул е rsync. И съответно, след това, това ви трябва да бутстрапнете Rust и да го билднете. С Cargo Install Routinator ви го инсталирате на операционната система. Единственият тал, който няма да ви се инсталира by default, е този на Erin. Тук трябва да акцепнете техния agreement, нали, че сте съгласни с техните условия, затова е и тази команда. След това трябва да си инициализирате съответно дейтабейза и всичките неща, локалния кеш на валидатора. И с тази команда може да видите какви статистики, какви raw object имате за различните рирове. И съответно, ако искате вече накрая да го стартирате, така че да може да обслужва вашите рутери с тази команда. Така. Какво решаваше главно и какво решава всъщност Origin Validation? Той решава кражбата на чужди префикси и изтичане на маршрути. Но не решава проблема с манипулацията на аспътя. Затова 2017 година ITF решават, че трябва да специфицират нов протокол, който да реши този проблем. И те създават BGPSEC. Каква е идеята на BGPSEC? Идеята на BGPSEC е, че всеки един апдейт, който се изпраща от peer към peer, трябва да бъде дигитално подписан. Значи, BGPSEC пак стъпва на основата на RPK. На вас пак ви трябва RPK клиент. Трябва да вземете сертификатите от RIR-а, но вече не подписвате, нали, само Origin-а, а вече всеки един хоп, т.е. всеки един път, който имате и който адвертайзвате в вашите апдейти. По този начин, когато
нали, дадения път стигне до последния рутер, той ще може да разгледа сигнатурите и да верифицира дали този път е правилен или не е правилен. Това е готино, но за да работи в реалността, значи BGP-SEC е на 2 години като стандарт, има само 2 BGP демона, които го поддържат, а това е BERT и Quagga. И общо зато е в процес на развитие, но идеологично, за да може, нали, да работи идеята, всички трябва да го рънват. Иначе ако тук, примерно, има още няколко рутера, които не подписват въпросния път, това пак може да бъде използвано, за да променим този и да направим, да манипулираме този аспект. И което отваря една такава сериозен въпрос, дали това ще може да се случи или не. Защото когато ползваме BGP-SEC, това какво означава? Повече CPU за всички рутери, т.е. те трябва вече да валидират всички тия пътища. Представете си, ако е някакъв по-дълъг пътя. И това е много голям товар за самия рутер. И съответно трябва да имат крипто-супорт. Въпреки че в съвременето не знам кой ползва още рутери без крипто-супорт, но възможно е. И съответно цената ще е по-висока. И лоада върху, нали, самите машини ще е доста по-голям. Както ви казах, това са BGP демоните, които го супортят това нещо. Това са екстеншени общо взето на двата демона. В стандартните репота ги няма. Ако искате да ги билднете, трябва да ги свалите от GitHub на въпросните две организации. Като те са напълно съвместими, има тестове, са направили хората, много добри. И като цяло това не е надеждата и се надявам все повече и повече хора да го почнат да го използват. Иначе става абсолютно безмислено използването на BGP-SEC. Някакви въпроси? Да. Който има въпроси? Във вашата мрежа, как точно ползвате маршрутизацията с local preference, предполагам, както сте го обяснили? Ние ги дропваме всичките invalid префикси. А има ли false positive? Не, false positive няма. Единственото, което може да се случи, е false positive се появяват, както казах, ако примерно се дропне връзката към RPKI валидатора. Или пък той по някаква причина загуби връзка към рировете. И съответно тогава всички стават валид и всички стават всички минават филтъра. Благодаря. А понеже казахте, че ги дропите всички инвалид, колко независими апстрима имате и правили ли сте някаква съпоставка те дали дропят? Въпросът е, всъщност, аз лично, нали, в нашата автономна система имаме 3 апстрима. И като цяло аз не се занимавам точно с нашата инфраструктура, аз по-скоро създавам такава за други хора, които, да, гледам да спазвам тези, идеологично тези идеи, нали? Но всичко си зависи вече от човека, дали иска, дали не иска и така нататък, от клиента. Питам, защото има много лесни сценарии, при които, въпреки че крайна автономна система дропи, да, при положение, че нейните апстрими не правят никакво филтриране на база на RPK, няма никакъв смисъл, много пъти може да отхвърли невалиден маршрут, но въпреки това да стигне до невалиден крайен хоп. Да, има възможност и двете, нали, ако примерно, както ви казах, всичко зависи кой как се е написал RAW записите в LIR портала. Нали, можем да ги съркъмвентни по какъв си искаме начин. Нали. И в крайна сметка, както казах, нали, за да може да заработи особено BGP-SEC, всички трябва да го ползват. Иначе, ако има един в дупка, там един по пътя, който не го ползва, край. Нали, в смисъл, ние може да се добавим, да си припеднем каквото си искаме и да си вкараме каквото си искаме. Нали, той е въпрос на работа и това колко бързо рировите ще го наложат това като стандарт. Нали, и трябва да кажат, в смисъл, ако нямаш такива неща и не ползваш сертификати и
не си подписваш автономната система, нали, ти не си нашия човек. Но това, как да ти кажа, много трудно ще се случи, особено с големите доставчици. Защото, примерно, големите доставчици, много трудно може да ги убедиш, че те трябва да си едитват обектите, че трябва да си слагат филтри и така нататък. Именно тези ликове, които се случват с Verizon. Примерно Verizon не правят очевидно. Да, те не правят. Не само China Telecom също, нали, Google и така нататък. Тоест колко си по-голям, там толкова по-ти е трудно да поддържаш толкова много филтрация, да си поддържаш RSVP записите и така нататък. Тоест всичко е въпрос на политика и как. Всичко е много различно. Има едни доставчици, втори, трети, десети, които едните много, са много willing да супортат това нещо, защото каза, да, това е много правилно и така нататък. Но това си е пак до вас. Тоест, ако не искате да ви откраднат мрежите, супер лесно, по-добре се защитете. А вече, дали е възможно някой все пак да го постигне? Да, със сигурност ще може, нали? Но въпросът ще му е много по-трудно. А иначе просто ще го направи ето така. Той просто ще си вдигне нали, някакъв IP адрес от вашата мрежа, ще го анонсира и това е резултата. Нали. Веднага трафика ще дойде при него. Нищо няма, може да, няма да има нищо, което да го спира. А така просто му давате време да мисли и си давате време на вас да реагирате. Здрасти, Наско. Значи, здрасти. Аз да попитам, разбрахме как се прави с Cisco, с Juniper, с демони, ама не разбрахме за хората, които ползват други рутери тире микротици. Как се прави? Е, това е вече провокация. Не, с микротик не знам. Смисъл, ако някой в залата знае и... Те, смисъл, не знам не дали има... Още не съм сигурен дали микротик поддържат това нещо. Най-вероятно не поддържат. Защо си умисля така? Защото те са с по-слаби процесори, смисъл и съответно криптото малко им тежи. Специално с IPsec-а имат проблеми. Не, работи си, но не съм сигурен. Има ли някой, който да е много навътре с микротика, да каже support ли RPKI или не? Добре, няма, аз ще проверя и после, ако искате там в дезалата, може да си поговорим да видим дали има support за микротика. Някой друг още въпроси?